не си джамп от нашия. Виж го. Дами и господа, току-що каснахме на летището в Амстердам. Моля да останете седнали по местата си с закопчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изгасване на светлите сигнал за коланите. Температурата на въздуха в Амстердам е около 4 градуса по Целзий, а часът е 9 часа, 8 часа и 55 минути местно време. Моля ви да проверите дали сте взели целия си ръчен багаж или ще ви навеждате при напускане на самолета. Екипажът с Лудия Кръстев ви благодари, че избрахте България Air съвместно с KLM за своето пътуване. Вярвам, че полетът беше приятен за вас и се надяваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Благодарим ви, желая ви приятен ден, довиждане. Ladies and gentlemen, we have just landed at the airport in Amsterdam. Please keep your seatbelt fastened until the complete stop of the aircraft in its engines and until the fasten seatbelt signs have been switched off. The outside temperature is reported to be 4 degrees Celsius and the local time is 5 minutes to 9 a.m. Please make sure that you have taken all your hand luggage and personal belongings with you when leaving the aircraft. The crew with Captain Krusted thanks you for choosing Bulgaria for your trip. We hope you have enjoyed the flight and we will be glad to welcome you again on board of our aircraft soon. Thank you, we wish you a nice day and goodbye. Goodbye.